Днес в тази сутрин покрихме пълната палитра на енергийната тема. Първо чухме политиците и техните решения на енергийните кризи. След това Деница Златева, изпълнителният директор на Булгаргаз, ни разкри как ще бъде смерен подходът и още за търговете за втечнен газ. А сега е време за най-важното. Следва темата за цената на топлото, зимните сметки и начините да спестим от ток, газ и парно. Натали Пашева и нейния гост ще ни кажат повече. Натали, здравей! Здравей! Продължаваме следващите минути. Точно така ще се говорим за предстоящия отоплителен сезон. Какви са тенденциите и у нас и в чужбина? При мен е Боян Рашев, експерт по управление на околната среда и водите. Много ви благодаря, че сте тук и ще бъдем заедно следващите минути. Как ще бъде най-изгодно да се отопляваме тази зима? Този въпрос вече стана спешен. Тази зима изглежда, че ще бъде най-изгодно да се отопляваме на електричество, което не е много добра новина, защото може да доведе до големи проблеми за цялата електроенергийна система. Разбира се, хората по селата и по по-малките градове, там де-факто нямаш избор, там си на дърба. И се надявам, че има достатъчно. Добре, ако се задълбочим ток, има ли по-голям скок в продажбата на климатици или пък на някакви електрически радиатори, например? Точни данни нямам, но от колеги в бранша чувам, че има скок на продажбите. Много хора, които са на газ и на топофикация, си правят сметката, че им е по-евтино да минат на ток. Което, пак казвам, може да е по-евтино, но може да доведе до големи проблеми, защото електроразпределителната система просто може да не издържи подобно натоварване. Точно това искам да се попитам, защото се появи програма на Столичната община, че те също искат да дадат безплатни климатици на семейства, които се отопляват на твърдо гориво, за да е по-чист въздуха в София тази зима и да нямаме ежегодните проблеми. Какво значи обаче това на практика, ако се стигне до такова претоварване на мрежата? Работи ли се за това? Защото в чужбина тази тема също е много наболяла. Тази програма има отдавна. Столична община ги прави тия неща и не е само Столична община. И в Пловдив се правят такива неща и в другите големи градове. Идеята хората се отопляват с по-чиста енергия, така че да няма замърсяване на въздуха, нали? Отдавна е има. Пак казвам, ако твърде много хора изведнъж решат да се топлят на ток, примерно в София, ако твърде много хора минат от топофикация на ток, електроенергийната система в София просто няма да издържи такова напрежение. И всякакво може да се направи, практически нищо не може да се направи. Това, което масово се прави по света и ще се направи и тук, аз съм сигурен, точно както миналата година, хората, които са на газ и на топофикация, по някакъв начин трябва да бъдат субсидирани. Защото не трябва да се допуска да се премине към ток, така масово. Няма как да го издържи системата. Добре, ако се срине системата, чука се и тези, че може да останат семейства без ток. За какво говорим? Само за София или пък проблема е по-голям? О, не, проблема може да стане ужасен. Тоест, на практика... Никой не иска да го дискутираме това. Никой не иска... Ако стане студено, ще имаме голям проблем. Защото... Не знам дали помните януари 2017-та, електроенергийната система в нормално положение, когато и топофикациите се работиха нормално на газ, и хората се топлиха нормално на газ и на дърва, тогава електроенергийната система на България беше една толкова от това да се провали. Тоест да спре тока на всички. Говорим за това да спре тока на всички, не за отделни домакинства. Тоест това звучи малко тревожно, пред голяма опасност ли сме? За съжаление, цената на газа, и тук допред малко се чуха така позитивни нотки, цената на газа през зимата зависи от това каква е температурата. В Европа и в Азия. Ако в Азия стане много студено и японците почнат и южнокорейците и китайците купуват втечнен газ, което те в момента не го правят масово, тогава Европа ще има голям проблем. Страните, които не могат да плащат, като България, трудно ще намерят откъде да купят втечнен газ. И тогава пак се връщаме на масата на разговор с Газпром. Просто защото няма да има откъде. Ако погледнем и хората и страната, които се отопляват с дърва за огрев, има много райони, например, в Югозападна България, в Добрич, но още много места, където има недостиг на дърва, цените също скачат. За тези хора има ли някакъв вид алтернатива или... Не.
най-евтиното гориво, така или иначе, са дървата. Ако не можеш да си намериш дърва, вече говорим за неща, които се случват така или иначе през зимата, между другото, в най-бедните квартали, почват да се горят всякакви отпадъци, опаковки, пластмаси, мебели, останки от такива, гуми даже. Нали, тук говоря за квартали, като Филиповци и Столипиново в Пловдив. Може ли да има скок на тази тенденция, може така да наречем, през следващата зима? Да. Може да има много голям скок. И това какво означава за околната среда, за въздуха, за здравето? За здравето и за въздуха е ясно, че ще бъде замърсяване, но когато ти трябва да избираш между това да оцелееш и да дишаш какъвто и да е въздух, ти избираш да оцелееш. Тоест ти е топло. Това е. Тоест не очаква една най-лека зима. Няма да е лека зимата. Ако от потребителите минем към компаниите, какво се случва при тях? Те очакваха след COVID някаква свежа глътка въздух. Компаниите, ако говорим за европейската икономика, тук напоследък много се говори колко много газ бил спестен лятото в Европа и благодарение това са напълнили хранилищата. Газът е спестен, защото енергийно-интензивните индустрии в Европа просто затвориха. Значи тия, които произвеждат торове, които произвеждат други пластмаси, които произвеждат метали, алуминиевите заводи, цинковите заводи, те просто затвориха. И това е икономическа катастрофа и ние ще я видим в рецесията, която неизбежно ще започне в Европа. Накрая ми се иска съвсем накратко да споменем и европейската идея за таван от приходите на ток. Какво би означавало това за нас и какво би означавало това за потребителите накрая? Нека просто обясним на хората. Европейската идея е много опасна. Първо, ако искаш компаниите в добива на нефт, газ и въглища да осигурят по-евтин ресурс, ти трябва да им позволиш да инвестират и да печелят, така че да осигурят този по-евтин ресурс. Какво прави Европа? Тя предлага да им вземе парите. Нали, откъде ще дойде в бъдеще по-евтин ресурс, не е ясно. Но другата идея, тя пък е особено опасна за страни като България. Идеята да сложи таван върху приходите на тия, които добиват, тия, които произвеждат ядрена енергия и въглищни централи, да вземат техните приходи и да съдат на тия, които са на газ. Нали? Тая идея е абсурдна. Ние по този начин ни наказваме тия, които са били далновидни и са мислили за енергийната сигурност и независимост и даваме парите на тия, които са създали проблема. Защото проблема е създаден от тези, които масово минаха на газ за производство на електричество. И те в момента са зависими от Русия. Добре. Благодаря ви много. При мен беше Боян Рашев. Тази сутрин продължава и в следващите минути. Злати, прехвърлям топката към теб. Натали?